посланиците на Русия и Беларус няма да получат покани за първото заседание на 48-то Народно събрание, решиха представителите на парламентарно представените формации. Масови проверки на полицаи за алкохол и наркотици започва МВР. Предстои смяна на ключови фигури във вътрешното министерство. Няма друг изход, освен уволнение. Кога ще ги има? Ще има такива рукади, съвсем скоро ще ги има. Руският президент Путин предложи на турския си колега Ердоган изграждането на още една газопреносна система през Турция и създаването на нов газов хъб за износ на синьо гориво, главно в Европа. Бюджетът и цените, какви са мерките на властта и още решението на депутатите за руския посланник. Гости в още от деня, говорителят на служебния кабинет Антон Кутев и Надежда Йорданова от Демократична България. Света и у нас 18 започва. Добър вечер. Посланиците на Русия и Беларус няма да бъдат поканени на откриването на 48-то Народно събрание. Около това мнение се обединиха мнозинството от парламентарно представените партии. Администрацията на Народното събрание е поела ангажименти да не изпрати покана на двамата дипломати, посланникът на Русия Елеонора Митрофанова и временно управляващият посолството на Беларус у нас Никита Лешуков. Подробности за решението и реакциите обобщава Десислава Маркова. 4-3 така се разделиха парламентарно представените сили по отношение на това дали трябва да бъде поканен руския посланник на първото заседание на 48-то Народно събрание. От ГЕРБ СДС продължаваме промяната, от ДПС и от Демократична България категорично застанаха зад позициите си, че руският посланник няма място в тържественото откриване на пленарното заседание на 48-то Народно събрание. От Възраждане и БСП пък са на позиция, че трябва да бъде спазен протокола и след като се изпращат покани до всички посланици, то всички посланици трябва да получат покани. Единствено от Български възход бяха изключително дипломатични. Тяхната позиция, че всъщност трябва да се спази протокола, но в същото време и да не се политизира откриването на Народното събрание с това дали един посланник ще присъства или не на него. Малко повече от половин час трябваше на партиите, за да излязат с решението посланиците на Русия и Беларус да не бъдат поканени на тържественото заседание на парламента. Удовлетворени сме, че надделя евроатлантическото мнозинство. Аз считам, че България трябва да защити националния си интерес, а нейния национален интерес е да продължи да отстоява европейските ценности. Ние сме част от Европейския съюз, и като достоен и лоялен член сме наясно от коя страна трябва да бъдем в тази война. Ние избираме страната на Украйна и казваме не на агресията и на войната. Въпреки че застъпиха еднаква позиция с ГЕРБ по темата Митрофанов, от Продължаваме промяната казаха, че това не е индикация за други политически решения. Мислим, че на този етап поканата на госпожа Митрофанова би политизирала излишно цялата ситуация. Затова подкрепихме тази наша позиция и този път мнозинството застана зад нея. Има и така позиция на държавите членки на Европейския съюз и съобразявайки се с нея, администрацията ще отправи покани към посланиците от корпуса. ДПС бяха лаконични. Няма място госпожа Митрофанова на утрешното заседание. От Възраждане са предложили да не отправят покани към нито един от посланиците. Определят решението от днес като вражески жест. Ако това мъртвородено Народно събрание, което единствената му спойка е Американското посолство, което командва партиите вътре в него, с изключение на Възраждане, ако това мъртвородено и вредно Народно събрание успее да излъчи кабинет, той ще има една единствена цел – да ни вкара във войната срещу Русия. Това е неговата цел. От БСП заявиха, че трябва да се спазва държавния протокол. Всички посланици, включително и госпожа Митрофанова, трябва да присъстват. Нашите мотиви са, че когато се канят посланици, се канят всички посланици. Няма аргументи, които да чухме, които да навеждат в обратна посока. Единственото, на което се
позоваха колегите, беше становище на постоянния секретар на Външно министерство, че има насоки от Европа да не се канат посланиците на Руската федерация на Беларус. От Демократична България изтъкнаха, че срещата е по тяхна инициатива и изразиха удовлетвореност от решението на мнозинството. Писани правила в тази посока, задължителен списък за поканване няма. Русия е страна-агресор, която нападна суверенна държава, свой съсед. България остро осъжда този акт. Освен това, нека да припомним, че това е трайна позиция на държавите членки. По време на разговорите от Български възход се защитили позицията да бъдат спазени правилата. Аз мисля, че българското общество има далеч по-големи проблеми, които трябва да решаваме като народни избранници. И мисля, че е малко рано да влизаме в какъвто и да било политически пиар. Финалното решение ще бъде на администрацията на парламента. ГЕРБ СДС предлагат партиите да поканят президента на Украйна Володимир Зеленски да отправи видеообращение към народните представители на живо по време на първото заседание на парламента. От формацията настояват утре да бъде свикана работна среща между всички парламентарни групи по темата. Масови министрите на отбраната на 14 държави, сред които и България, подписаха декларация за Европейска инициатива за въздушен щит. Това стана в рамките на срещата на военните министри от Алианса в Брюксел, в която участва и служебният министър на отбраната Димитър Стоянов. България има спешна нужда от включване в единна система за противовъздушна отбрана, тъй като нашите средства не са обновявани отдавна. Така министър Стоянов мотивира включването ни в проекта. Стоянов заяви пред БНТ, че срещу страната ни има хибридна атака, която цели да злепостави България, но няма пряка заплаха за въвличането ни във военен конфликт. Сега от Брюксел включваме кореспондента ни Десислава Апостолова, която следи срещата. Деси, добър вечер. Добър вечер от Брюксел. Русия представлява заплаха за страната ни, но както и ти спомена, за сега няма опасност България да бъде въвлечена в военен конфликт, каза служебният военен министър. Темата за намесването на България в взривяването на Кримския мост не е била обсъждана тук на приключилата преди малко среща на военните министри. Чуйте какво каза още българският служебен министър. Това, че някой интерпретира нещо, което се е случило в една чужда държава и е намесена в България като действителност, според мен не е причина да бъде въвлечена България в какъвто и да е конфликт. Да, ние участваме в един спор в момента. Нашите служби, доколкото ме известно от средства за масова информация, казват, че този камион не е бил в България. От срещната страна казва да. Хибридните атаки са изключително важно нещо и те гледат да постигнат своите цели. В случая целите, които си поставяте, да злепоставят България. Не е нещо друго. Но България е единствената натовска държава, която се споменава. Тоест е целенасочена атака към България. Аз това и казах, че хибридната атака е видима и резултата е представянето на България, в лоша светлина. Но едва ли това би го въвлекло страната ни в конфликт. Аз не бих прогнозирал такова нещо. 15 са натовските държави под ръководството на Германия, които подписаха днес това писмо за намерение за общи действия за въздушен, европейски въздушен щит. България също го е подписала. Целта са общи съвместни европейски обществени поръчки за системи за противовъздушна отбрана. В момента такива системи се произвеждат само в Съединените щати и в Израел. Целта е такива да се произвеждат и в Европа. Чуйте още от министъра. Тази инициатива е в така пълен синхрон с желанието на Европейския съюз да провеждат общи обществени поръчки. Точно такава се явява и тази, и аз подписах писмото за намерение. Надявам се следващото редовно правителство да продължи тази инициатива, защото считам, че е изключително важна, за България. Няма избрани конкретно системи, но опита, който имаме, показва, че такива системи има в САЩ и Израел. Хубавото в тази ситуация, освен общото придобиване, е, че желанието на европейските партньори е те да бъдат произвеждани в Европа. Тоест, ние също да имаме наш принос, България говоря конкретно, в производство на тези системи. Кога и как ще се случи, е много рано да се каже. Това е началният етап.
Масови проверки на полицаи за алкохол и наркотици започва МВР заради зачестилите случаи на хванати, пияни и другирани полицаи, които шофират. Предстои смяната на ключови фигури във Вътрешното министерство, съобщи служебният министър Иван Демерджиев. Трима шефове на районни полицейски управления и бившият началник на столичната пътна полиция Тенчо Тенев са позволили техни подчинени да осигуряват полицейски чадър над Георги Семерджиев, коментира още Демерджиев. Служебният вътрешен министър определи като мантра твърденията, че са зачестили случаите със служители на МВР, които са седнали зад волана след употреба на алкохол и наркотици. Не, случаите не са зачестили, а зачестиха случаите, в които са заловени от служители на МВР, други служители на МВР, които правят нещо нередно. Това е, може би, първата система в България, която намери сили да започне да се чисти. По думите на Демерджиев, опита на униформени да прикрият колегата си Владимир Владимиров от столичното 8-о районно е по-скоро изключение. Във Вътрешното министерство били преодолели порочни практики, прилагани доскоро. До вчера не се опитваха да се прикрият, а изваждаха служебните си карти и минаваха безпрепятствено. Сега не смеят да извадят служебната си карта, ако ги спрат в такова състояние. Търсят други начини да избегнат уличаването си. Демерджиев коментира и събраните вече доказателства за полицейски чадър над Георги Семерджиев, който шофирайки след употреба на наркотици уби две млади жени на столичния булевард Черни връх, както и полицейски ескорт осигурен на Димитър Любенов, който пиян и другиран причини тежка катастрофа на столичното околовръстно шосе. Смяна на ключови позиции на хора, които не могат да овладеят подчинените си. При някои хора няма друг изход, освен уволнение. Съвсем скоро ще ги има. Може би седмица до 10 дни, не повече. Вътрешният министър съобщи още, че служителите на МВР, които са съдействали на Георги Семерджиев и самосигурявали полицейски чадър над 20 години, са повече от 40. Към тях поне 10 има ръководни служители, включително и в доклада се съдържат данни за трима шефове на районни управления. Има ръководител на сектор КАТ и така нататък и така нататък. Демерджиев подчерта обаче, че проблемните служители в министерството не са назначени от него. По думите му, през годините назад критериите за подбор са били занижени и така се е стигнало до сегашната ситуация. Има едно изказване на един от бившите министри, господин Младен Маринов, който се беше похвалил публично с това, че хората, които той е назначил в системата, били толкова много, че примерно на Бойко Рашков няма да му стигне мастилото на химикала да ги уволни. Нещо такова се случва. Само че вярвам, че мастилото на моя химикал ще стигне да отстрана тези, които нямат място в системата. Служебният вътрешен министър изрази недоумение от протеста на жителите на квартал Факултета след смъртта на таксиметровия шофьор Христо Трайков. Според Демерджиев, МВР си е свършило работата както при възникването на инцидента, така и при разследването на трагичната развръзка. Министърът обаче не спести критики към главния прокурор. Мисля, че проявата на главния прокурор беше крайно неуместна. Много интересно кой го е поканил там. Но ефектът от това посещение беше, че към може би около 70 човека се присъединиха в пъти повече и станаха около 250, което изключително ни затрудни да обезпечим спокойствието на хората и безопасността на тези, които участваха в тези протести. Можеше да я няма тази проява и можеше да останем 70 човека, които бяха изключително добре обезпечени и темата да приключи. Можеше някой да обясни на тези хора там на място, които са се събрали, какъв е характера на този инцидент. Демерджиев критикува и действията на прокуратурата в случая с катастрофата в Шумен, където 18-годишен младеж с джип удари малка кола и загина млада жена. Няколко дни по-късно джипът на младежа изгоря на полицейския паркинг в града. Според Демерджиев нямало човешка намеса, а било само запалване от технически проблем. Случва се този пожар. На няколко пъти прокурора, окръжния прокурор, забранява на директора на областната дирекция да изнася данни по този повод, каквито и да било данни. После в един момент се обвинява МВР, че прикрива информация по случая. Демерджиев твърди още, че редица полицейски началници били принудени да спазват прокурорските забрани, за да не им бъдат образувани досъдебни производства, с които да бъдат притискани. Служебният здравен министър освободи от длъжност директора на Александровска болница. Временно изпълняващ длъжността от днес е хирургът професор Атанас Йонков. До смяната се стигна след вътрешен одит на Министерството за състоянието на болницата.
Данните на Здравното министерство срещу данните на Александровска болница. След взаимните обвинения през последните дни се стигна до освобождаване на Атанас Атанасов като директор на лечебното заведение. Взехме категорично решение. След този натиск, който вече се вижда, че и политически натиск, аз не знам какви са интересите и не ме вълнува за това нещо, сменяме ръководството на Александровска болница и от днес назначавам професор Атанас Йонков. Часове преди да стане ясно за освобождаването, Атанасов коментира. Нашето назначение не беше политическо, а беше резултат точно на това тежко финансово състояние, което беше констатирано от тогашния екип на Министерството и от проблемите в управлението, най-вече в начина по който се вземаха решения в тогашния борд. Това наложи промяната и затова ние попаднахме в управлението. В своя позиция от Продължаваме промяната заявяват, че не приемат вината за финансовото състояние на болницата да бъде вменена на досегашния управител. А до тази ситуация се стигна след данните на вътрешния одит на Министерството. Според здравните власти, просрочените задължения за година и два месеца са 24 милиона лева. Според Александровска болница са малко над 9 милиона. Доколкото разбрах някаква пресконференция, да, и каза, че аз натрупах само 9 милиона. Само. Не ви ли звучи смешно? Те, че са 23 милиона, са 23 милиона. Обаче, дали е приятно да кажеш само 9 милиона? Само 50 стотинки. Така ли? В този период са осчетоводени фактури, които са пристигнали във връзка с извършени доставки на стойност 24 милиона. Само, че в същия този период болницата е разплатила 44 милиона по фактури за просрочени задължения от предходни периоди. Вчерашния ден сутринта изпратих одита отново. Това е доклада от вчера, който потвърждава думите от първия доклад, цифрите. И не само, че ги потвърждава, а потвърждава и нещо друго, което към предишния ден не го знае. Че това са натрупани просрочия не с предишна дата, а само за този период. От лечебното заведение обявиха, че не могат да усвоят отпуснати от предишното правителство заем в размер на 35 милиона лева. Служебният здравен министър от своя страна подчерта, че е провел няколко срещи с ръководството на Александровска, за да им помогне да усвоят средствата, гласувани от предишното правителство. В договора за отпускането на кредита фигурираха условия за усвояването му, едно от които изискваше всички кредитори, които са около 80, да се откажат от наказателните лихви за просрочие, да подпишат споразумения, че се отказват и че опрощават тези лихви. 7 от тях, между които 2 държавни предприятия, отказаха да подпишат тези споразумения, което на практика блокира усвояването на кредит. Де юре имаме отпуснати пари, не можем да ги усвоим. Има някои условия, едно от условията, което е изключително трудно, да бъдат събрани споразумения от абсолютно всички кредитори за отпадане на лихвите. Чаках ги 2 месеца и половина да направят това нещо, защото аз нямам механизма да подпиша такъв договор, в който не е изпълнено условието. Утре ставам клиент на прокуратурата. Разминаване и по отношение на медиците в лечебното заведение. Според Меджидиев, болницата е пред фалит, а през последната година има отлив на кадри, което задълбочава кризата там. От Александровска отрекоха информацията за вълна от напускащи медици. Сега започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер!